Баскетболистките на Монтана измъкнаха инфаркт на победа с 72 на 67 над словенския триглав. Срещата бе от седмия кръг на втория етап от турнира на Адриатическата лига. Възпитаничките на треньора Стефан Михайлов бяха догонващи в резултата почти през целия матч, но стигнаха до успеха си в последните минути. 3 минути и 22 секунди преди края гостите имаха предина от 8 точки, но монтанченки направиха силна серия от 9 на 0 и минута и 57 преди сирената за първи път поведоха след кош на Цветомира Шаренкапова за 65 на 64. Последва размяна на кошове и нова успешна серия за Монтана от 5 на 0, която се оказа достатъчна за 8-та победа в лигата, която го остави на върха във временното класиране. Американката Лиза Бърджис кара 17 точки за шампиона на България, а Радостина Димитрова добави 16 точки, повечето от които в решителните последни минути на матча. Като че ли има някакво успокоение, бяхме така разконцентрирани, изтървахме 15 наказателни удара, което те 15 наказателни удара ни изтърват на тренировка, за една тренировка, ама днеска е могло да се случи, трябва да работим и в това. Изтървахме и много пъти сами под коша. Трима, достигнахме до там, че да бъдем 3 сами под коша и да не може да вкараме топката под коша. И на наши грешки, бяхме с страшно много грешки през първото по време. Моята цел беше да вкарам енергия в отбора, защото момичета са много изморени, направиха много тежък цикъл. И не знаех какво знам, че ми тръгна и успях да ги мотивирам и да им помогна. Но най-важното, че бихме, защото много важна за нас победа. 3 минути ви наляха от победата. Фалило е тих 3 минута, али опет кажем, ви фали и неке свежине, мањак је мало играча у ротацији. Самим тиме дошло је вероватно до замора, имали смо мало проблем са личним грешкама и онда је овај... Ekipa Montane, koja je super iskusna i kvalitetna ekipa, naravno prevela to u svoj korist. Sljedeća sreda Montana će biti domaćin na play-off Sarajevo.